Моника Илиева, или както всички я знаем като Мони Илиева, наше момиче, гостува тук преди 6 години на 10 декември 2013 година. Тогава всички я познаваха като водещата на поздравите на Радио Добруджа. В момента Мони не е сама, т.е. тя съвсем скоро ще става майка. Това е първото момиче бременно, което каня в това предаване. Малко се притеснявам за нея, но тя твърди, че няма проблеми. Добре си ми дошла. Добре си заварила, да. Как се чувстваш? Добре се чувствам. Физически, емоционално чувствам се прекрасно. След няколко дни буквално трябва да се появи една малка принцеска. Да, съвсем скоро я очакваме и цялото ни внимание е насочено натам. Добре, какво се случи за тези 6 години, Мони? За тези 6 години се случиха много неща. Завърших бакалавър, след това завърших, че ще запиша магистратура след кратко прекъсване и в момента ми предстои последния семестър. И ще придобия правоспособност да преподавам и на малчуганите от детската градина. За сега имам правоспособност само за начален учител, но реших, че е важно да започнеш от самото начало, докато децата са съвсем манички. Детската градина се слага началото. А ти сега всъщност трябва първо да изгледаш бебето? Да, първо ще си изгледаме малката принцеска и след това ще се заема с задачата да отглеждам и другите деца, да ги възпитавам, да им се радвам и да им дам малко от това, което мога. А специалността ти в Шуменския университет? В Шуменския университет. Е, изнесено обучение тук в Добрич, начална и предучилищна педагогика с иновации в образованието. Стилиан Тодоров? Стилиан Тодоров е щастливия татко, любовта на живота ми и човека, който буквално го промени. Миналата година беше годината с промените при мен. 2019 беше паметна година. Започна много изненадващо с моето решение все пак да изляза на среща с въпросния Стилиан Тодоров. Как се запознахте? Запознахме се основно в интернет. Нали, излизали сме в обща компания така нататък, но интернет беше мястото, където ни срещна. И един негов подарък всъщност ми грабна вниманието. За рождения ми ден миналата година получих книга. Тук в радиото я получих даже. Книга на Даниел Стил, приказката се казва. И реших, че няма как човек, мъж, който ти подари книга. Сигурно романтична. Да, романтична. Като знам какво пише Даниел Стил. Романтична и точно това ми даде възможност да се отпусна, понеже съм малко по-затворена. В личен план говоря. Съм малко по-затворена и това ми даде тласъка, който... Ами, дай шанс на момчето. Ти си се дава шанс на себе си, Мони, не на момчето. Ами и на момчето, и на себе си. От гледна точка на това, че нали, едно приятелство, ама дай да видим пък. И в действителност не съжалявам нито за секунда. Сега се сгодихте на Коледа. Сгодихме се на Коледа. Предложението получих на Бъдни вечер. Беше нещо неочаквано, понеже и двамата сме малко от по-модерното поколение от гледна точка на брака. За мен не е важно един подпис върху една хартия, за мен са важни и чувствата, разбирателството, вниманието и нежността, която ще получиш. И никога не съм повдигала въпроса или не съм очаквала нещо такова, защото не е важно за мен. Но пък емоцията, която изпитваш, когато човека, когато обичаш... Но в случай са важни традициите. Точно. Човека, когато обичаш, като застане пред теб с един пръстен и ти каже, че иска ти да си неговия свят, нормално е. Перипетиите, през които премина Мони, никак не бяха малко? Не бяха малко. В действителност доста неща не се случиха. Загъби ли ги или все още са урок за теб? Урок винаги ще бъдат, но пък гледам да помня само хубавата част от тях. В общи линии съм си извела поуките, които е трябвало. И всичко останало гледам да е малко по-цветно и розово. А кое остана в съзнанието ти като спомен, който не трябва да забравяш?
Спомен, който не трябва да забравям, че въпреки всичко трудно, което може да те сполети, въпреки всичко лошо, въпреки хората, които могат по някакъв начин да се опитат да те спънат, ти трябва да станеш, да се изправиш, да се усмихнеш и да продължиш напред, защото няма кой да го направи вместо теб. Сега даваме отговор на нашата слушателска аудитория, защо няма поздрави по Радио Добруджа, тъй като много пъти ни питах какво стана, къде са поздравите, къде е Мони. Но пък виждам, че публикуваш в Добруджанска трибуна. Ами, или по-скоро те взимат директно на от Фейсбук твои неща. Те публикуват. Един мой познат работи там и му харесва това, което пиша. И всеки път така, може ли само да го пусна? Викам, добре, нали? Аз ги пиша за себе си. Ако на него му харесва, нали, съм му казала, няма проблем. Но няма поздрави, защото чакаме принцеса. А пък те винаги са били важна част от мен. Винаги ми е било приятно да контактувам с слушателите, да ги радвам, да ги забавлявам и определено и те много ми липсват. А можеш ли да поемеш ангажимент след като бебето поотрасне, след като бабите се ангажират с него или след като тръгне на ясла, че ти отново можеш да се върнеш в ефира на Радио Добруджа? Ами, искрено се надявам да мога да се върна. Това ще ме направи много щастлива, но това са близо 2 години, в които аз не знам как ще се преобърне животът ми. Mm-hmm. Но наистина бих била много щастлива да мога пак да радвам околните и те да ме радват. Знаеш, че имаш доста така стабилна слушателска аудитория, съди и по букетите и подаръците, които получаваме тук при нас. Познаваш ли се с тези хора? Лично не. Лично съм срещала само едното семейство, което е от Тервел, чиято история много ме трогна и ми показа, че всъщност има любов в този живот. Става въпрос за една възрастна двойка. Жената е болна и всяка седмица, 2 пъти седмично, идва на хемодиализа в Добрич. Нейният съпруг я чака в колата всеки път и пуска любимата песен. Тя е една и съща на Райна и Стефан Митров, ще ти говоря за любов. Това беше всяка седмица, 2 пъти седмично, тази песен, за да й покаже колко много я обича и държи на нея. Няма как нещо такова да не те разчувства. Ти си много позитивен човек. Това до каква степен те спасява? Или по-скоро ти създава проблеми? Мисля, че ме спасява, защото има твърде много сиви и мрачни неща около нас. Нали, глобално говоря за света и за държавата ни. Ако ние се вглъбим в нашите лични проблеми и сме намръщени и гледаме малко по-сиво на нещата, това няма да ни донесе нещо хубаво. А пък винаги има нещо приятно, за което да се хванеш. Винаги можеш да го намериш. Не те ли упрекват, че си малко наивна? А някой може би да, но това пак е техен проблем, защото реално по този начин аз се чувствам добре. Получих второ сърце, за да усетя другото значение на думата обич. Колко измерения има за теб обичта? Думата обич. Много красиво си го написала. Ти ли го измисли? Аз го измислих. Пак в един емоционален момент. Ами, много измерения. Обичата за мен е навсякъде. Близките, любимия, това, което очаквам сега. Даже когато излезеш навън и някакъв непознат човек ти се усмихне, това пак е обич към самия теб, че си оценил вниманието и нещо положително, че ти се е случило. За мен тя е много измерна. Но колко бременни майки биха могли, бъдещи майки биха могли да се сетят, да напишат това изречение «Получих второ сърце». Когато човек го прочете, той си мисли, че едва ли не имаш проблеми с сърцето и са ти направили байпас или нещо от този род. Ами аз гледам малко по-прозаично на нещата и вечният ми романтизъм може би тук играе роля. Но в общи линии то е така. Аз за първи път като чух сърчицето на бебето и то емоцията не може да се опише с нищо друго на тая вселена. Просто няма нещо, което да може да го замести. Ти чуваш още едно сърчице и в теб стават 2, колкото и да си говорим за по-сериозните неща. Това е нещо толкова красиво, нежно и хубаво, което ти се случва, че определено дава вдъхновение. Кое поражда нуждата да изливаш душата си? Не знам кое я поражда в интерес на истината. Просто усещам нещо и решавам, че трябва да го напиша. Мислила ли си да си направиш собствен блог, където... Да, аз имам. Аз ти си имаш? Да, имам.
собствен блог, който от известно време насам въобще не е работен, но нямах времето, в което да се съсредоточа там. Но по принцип имам собствен блог и там също давам съвети на хора, които имат нужда от... А имаш ли достатъчно много последователи? Не, аз не съм го развивала толкова. Влагах енергията си на други места. И когато го създадох, почнаха да ми се случват много положителни неща, ангажименти, почнах да имам повече и в интерес на истината то остана на заден план. Предполагам, че те първо ми предстои да го развия и да мога да помагам с него. Още нещо интересно ми направи впечатление. Сещаш се, че сега доста добре съм ти прегледала Facebook профила. Искаш да получиш писмо. Да. Получи ли го това писмо? Получих пощенско, писмо. Не SMS. Получих пощенско писмо. Миналата година получих, когато отправих това предизвикателство от една непозната дама, която стана мой Facebook приятел и явно се трогна от това предизвикателство и ми прати писмо от чак от Германия, в което разказва своята история, откъде е тръгнала, коя е тя, с какво се занимава и така нататък. Това много ме трогна, беше ръчно написано на руски. Имах малко проблеми с превода, помогнаха ми. Ама тя не е българка. Не е българка. Тя е рускиня, която живее в Германия от дете. И нейното писмо много ме трогна и затова реших, че тази година пак трябва да отправя същото предизвикателство. И сега на рождения си ден получих отново писмо от едни мои близки приятели, с които ми честитяха рождения ден, но си беше писмо в плик с марка, всичко си беше както обичам. Да. Малко по-старомодно, но пък носи една огромна енергия със себе си. Ти самата обичаш ли да пишеш такива писма? Кога последно си писала такова писмо? Ами, не съм писала отдавна, защото никой не очаква да получи такова писмо. В общи линии, когато кажа, дай да ти изпратя едно писмо и всички ме гледат и така отчудени му писмо, пиши ме там на Viber, на мейла. Месенджер, мейл. Да, сега писмо, чакай да ми пращаш, не дей. В общи линии, малко са хората, които все още се радват на писмата и на книгите и въобще на хартията като носител на информация. За мен това е нещо много ценно. Има аромат, има спор. Умени, дават им много повече. Обичаш много да помагаш, това го знаем всички ние, в различни ситуации и на различни хора. На кого помагаш най-вече? Гледам да помагам на всеки, на когото мога. В общи линии, на този, който, на когото мога да помогна, бих помогнала с удоволствие винаги. Защото това дава повече на теб, отколкото на другия. Чувстваш се добре. Сега ще прочета на нашата слушателска аудитория едно твое прозрение. В този свят пълен с хора специални, надарени, можещи, необикновени, е нужно да има и такива като мен. Обикновени. Хора, които могат да изслушват всеки, хора, които никой не забелязва, но те са там и даряват утеха на всеки изгубен. Хора с сърца, големи, готови да поемат част от чуждата мъка, за да бъде по-леко на душата. Това ли е Мони Илиева? Ами да, това съм аз. Няма нещо повече, което може да се очаква от мен. Това съм аз. Не мога да пея, да танцувам, да рисувам, но пък за сметка на това, ако някой има нужда да поговори и просто да си каже какво му е днес или какъв е бил живота, но аз съм готова да го изслушам. За мен е важно да има някой, който е готов да те изслуша. Това е нещо много важно. Защото сме свикнали всичко да таим в себе си и това рано или късно по някакъв начин ни се отразява, даже физически. И е добре дали млади, дали особено възрастните хора имат нужда да бъдат изслушани. Просто да си кажат какво им е, какво чувстват, какъв е бил денят им, това е много за тях. Много повече от това да отидеш да ги почерпиш нещо. Много повече. Мони, ако имаше много пари, за какво би ги харчила? В интерес на истината, не знам за какво би ги харчила. Може би няма да има много пари от гледна точка на това, че когато видя някой, който има нужда от нещо, аз веднага бих отишла да му го купя. Ако има някой, който не може да си плати лечението, ще отида да му го платя. И затова аз не вярвам, че аз бих могла да имам много пари, защото не бих ги харчила за себе си от гледна точка на лукс и някакви скъпи почивки и така нататък. Ами, просто не мога аз да имам, а пък този, когото виждам пред себе си, да няма какво да обуе, нали? За мен това е нещо
много тъжно и предпочитам да ги вложа там. Изпълни ли мечтите си? До този момент, вече на 26, мисля, че да. Жива съм, здрава съм, уча. Доскоро работех и това, което обичам тук при вас и беше невероятно. И сега очаквам бебчо. Срещнах любовта. Мисля, че до този момент всичко, което съм искала, се е изпълнило. Оттам нататък вече ще видим за какво ново можем да мечтаем. Винаги можем да мечтаем. Дали по-дребни, дали по-глобални мечти, но до този момент всичко, което съм искала, се е сбъднало. Какво те дразни? Дразнят ме хората, които се опитват да налагат мнението си. Дразнят ме хората, които лъжат, мамят глобално и съвсем сбитичко, нали? Не може да има такива хора. В смисъл, то може, съществуват реално, но това много ме дразни. Нямаш полза от това. Нямаш полза да нараняваш, но го правиш. Нямаш полза да крадеш, но го правиш. Това са съвсем елементарни неща, но тези неща много ме дразнят. Какво искаш да пожелаеш на аудиторията? Да са здрави и да намират във всеки ден нещо малко, за което да се хванат и да се усмихнат. И да не забравя да казват добро утро на съседите. За мен това е много важно. Да минеш покрай някой съсед и да кажеш добро утро. Гарантирам ви, това ще направи да ви много по-хубав. И още нещо забравяш, за усмивката забравяш? Тя е задължителна. Усмивката е нещото, което прави теб по-щастлив, а околните много по-весели.